Децата от основно училище Христо Ботев, село Войводово и техни преподаватели организираха благотворителен мартенски базар. Инициативата е насочена към събирането на средства за закупуване на материали за украса на самото училище и в частност класните стаи. Ще украсим с цветя, с мартенички и такива неща. В благотворителната акция се включи и шестокласничката Бахриен. Ние всъщност сме правили мартенички, ние забрахме за благотворителен базар. Заедно с нашия клас, тъй като ние много обичаме да изработваме неща, от нещо да стане нещо, от нищо да стане нещо. Штандът се намираше пред местното читалище Отец Паисий. Всеки можеше да се избере подарък на символична цена, подготвен от младите творци, разбира се, не е без помощта на ръководителя им Нанка Стефанова. Освен обикновените мартеници от бяла червена прежда, имаше и такива с повече украса, като декоративни мартенски цветя и тематични кошници.